Добре дошли на третата и последна от тази поредица, поне на този етап, срещи, посветени на така, пътешествието към VMware Tanzu. До тук работихме с Minikube като така базово средство, с което да направим първите стъпки в Kubernetes направление. След това разгърнахме собствен Kubernetes клъстер, така по сравнително ръчен начин, така че да усетим съставните части и базовите действия, които трябва да извършим. И в днешното занятие всъщност ще пренесем нещата вече изцяло в условията на VMware така, пейзажа и набор от инструменти и ще разгърнем VMware Tanzu. Разбира, ще разгърнем съвсем базова, определено не production ready инфраструктура, но отново целта е наистина да видим защо имаме един или друг компонент, каква е връзката помежду им и неща от този характер. В този смисъл няма да губим време с така излишни обяснения и приказки. Все пак в рамките на няколко слайда така ще се насочим към контекста на днешната среща и след това ще пристъпим към, всъщност, към изпълнение или демонстрация. Да си припомним от предходните занятия само така набързо, от какво горе-долу беше изграден един типичен Kubernetes клъстер. В него условно имахме два типа участници. Едните бяха те наречените control plane нодове, а другите бяха съответно просто нодове, нали? Тези, които реално вършат работата. Така, и във всеки от тези видове нодове имаше някакви други компоненти, които отговаряха за различни неща, било то по отношение на състоянието на самия клъстер, комуникацията между компонентите в клъстера, съответно изпълнение на нашите задачи, които подаваме и така нататък. Сега нашия фокус обаче ще се измести и всъщност ние ще видим, че цялата тази тук картинка за нас ще се превърне в просто една, така образно казано, кутийка в новата ни инфраструктура, която реално към която се стремим. Така, следващите няколко слайда съм подбрал така много семпла извадка от документацията на VMware по темата. Тя е доста изчерпателна от една страна, от друга страна, разбира се, винаги има какво се желае. Но тези няколко слайда, които така съм заимствал на практика от официалната документация, би следвало да ни дадат така ориентир къде се намираме. Преди обаче да стигнем до тях, искам само да покажа сега онзи клъстър, който видяхме на предния слайд, къде реално попада в новата ни реалност. Разбира се, една отдолу имаме хардуер, след това имаме виртуализационния стек на VMware, в случая вече в лицето на vSphere. Върху vSphere ние ще разгърнем с вас Supervisor клъстър, ще видим каква му е ролята на този клъстър. След това реално ще получим достъп, без да предприемаме допълнителни действия върху вече изградената инфраструктура, ще получим достъп до Tanzu Kubernetes Grid Service, посредством който ние ще можем да вдигаме Kubernetes клъстери, онези Kubernetes клъстери, с които всъщност работихме в предните две така, занятия или срещи. И сега реално нашия фокус основно ще бъде не толкова върху изграждането на самия Kubernetes клъстер, да кажем вече имаме, нали, някакъв ориентир в това, а фокусът ще бъде върху по-долните нива, всъщност как да си подгоним, така да се каже, нещата, така че да можем да, крайна сметка, да имаме един или колкото ни е необходимо Kubernetes клъстер, с който да работим по познатия ни вече начин. И сега следват няколкото слайда, както казах, заимствани от документацията.
Всъщност в различен контекст ще виждаме различни така наименования, било то VMware Tanzu, било то vSphere with Tanzu. Реално има нюанси. Аз лично за целите на тази поредица от три срещи, тия неща ги употребявам взаимозаменяемо. Ако трябва обаче да сме 100% чисти, не е съвсем така. Било то от лицензионна, продуктова или някаква друга гледна точка. В този смисъл малко по-коректно е VMware Tanzu да го заменим с вече конкретния продукт или по-скоро плеяда от продукти, с които ще работим. Всъщност vSphere with Tanzu. Какво, така, това е също една картинка на доста високо ниво. Имаме си нашите базови ресурси, един или N на брой ESXi хоста, съответно мрежови ресурси, storage ресурси. Върху тях имаме изграден супервайзър кластера и върху него имаме пусната Tanzu Kubernetes Grid услугата. В цялата тая картинка, разбира се, не трябва да пропускаме vSphere, центъра и съответно двата различни типа потребители, които работят с тая инфраструктура. Евентуално, ако ние сме от страната на vSphere администраторите, то за нас би следвало така да сравнително да се успокоим, че ние с тези подове вътре в контейнер, в кластерите, които вдигаме, в общия случай нямаме касателство, нямаме отношение. Ние посредством vSphere центъра или vCentъра управляваме тази инфраструктура, но за нас е важно да знаем защо правим едно нещо или какво всъщност се случва зад това, което правим. Другата категория или другия тип потребители са условно наречените DevOps потребители, всъщност заради които ние подготвяме тази инфраструктура. Основната ни цел е в крайна сметка да им предоставим някакво ниво на self-service, разбира се, контролиран self-service, но в крайна сметка да им делегираме управлението на тяхните си Kubernetes кластери и по този начин да офлоуднем тая красива българска дума, някакъв ангажмент, който иначе би дошъл при нас. Тоест, ние взаимодействаме с vCentъра, а съответно DevOps потребителите комуникират с Supervisor кластера и с Tanzu Kubernetes Grid услугата. Така, съответно, къде за пръв път се появява този Supervisor кластер? Всъщност, нашия стандартен vSphere евентуално кластер, който, на който разрешим тази функционалност vSphere with Tanzu или който поддържа тази функционалност, ние превръщаме или трансформираме във въпросния Supervisor кластер. Сега това е също малко условно, защото този Supervisor кластер, както след малко ще видим, той се състои от една брой компонента, които ние разгръщаме, за да го получим. Нали, не е въпроса просто да превключим едно ключе, нали, една опция, но реално имаме някакво отъждествяване между vSphere кластера, който имаме, т.е. кластера от ESXi хостове, който има налична тая функционалност и съответно ние един такъв кластер трансформираме в Supervisor кластер, добавяйки му още компоненти. Така, какво му трябва на този Supervisor кластер? Ми трябва му компют, всъщност е тук нарисувани, компютът се осигурява от ESXi, трябва му нетворкинг. За нетворкинга имаме два варианта, NSXT Data Center или, така да кажем, класически стандартен vSphere нетворкинг. Тоест, по отношение на мрежата имаме две опции. По отношение на сториджа също имаме повечко опции, имаме възможност да ползваме vSAN, малко по-късно ще кажем съответно пък това какво означава за нас, евентуално, от гледна точка на ресурси, компоненти, или някакво друго shared storage решение, каквото решим, че ни върши работа. В зависимост от нашата среда, от нашите цели, от нашите възможности, включително финансови такива. Така че, нали, тук има много условности, които да вземем
предвид. Та, евентуално, ако ние влезем в обувките на vSphere администраторите, след като вдигнем супервайзър кластера, тъй като това в крайна сметка е наш ангажмент, след това, всъщност ние в този супервайзър кластер създаваме N на брой, започваме с едно, разбира се, един по-скоро namespace. И този namespace или тези namespace-ове се наричат vSphere namespace-ове. След малко ще кажем още някои думи в тая посока, но на този етап може да приемем, че тези namespace-ове са в крайна сметка някакви boundary-та, някакви граници, посредством които ние реално ще може по-лесно да управляваме достъпа до ресурсите, които стоят отдолу под нашия кластер. DevOps инженерите, най-общо казано от другата страна, съответно работят през супервайзър кластера, за да си вдигат съответно Tanzu Kubernetes кластери. Това е интерпретация на онзи Kubernetes кластер, който правихме, просто е в условията на VMware. Или vSphere подове, това е нещо ново, това е така най-доброто от двата свята. Под думичката идва, разбира се, от Kubernetes света, vSphere ясно откъде идва. Тоест това са така по-специфични единици работа, които ние подаваме на нашата инфраструктура, които работят върху, така, т.е. извън Kubernetes кластерите, работят върху, така, върху нашата инфраструктура директно, но в същото време са, така да кажем, улекотени виртуални машини и ние ги управляваме точно както бихме управлявали подовете в Kubernetes кластера. Т.е. това е така някакъв хибрид между виртуална машина и под, има съответно характеристиките на едното и на другото, и не работи вътре в самия Kubernetes кластер или в някой от Kubernetes кластерите, а работи върху нашата, така, на по-ниско ниво. Така, Supervisor кластера, казахме, чрез него дефинираме, или в него по-скоро дефинираме namespace-ове. Тези namespace-ове, казахме, задават граници за достъп до ресурсите, т.е. за разпореждане с ресурсите. Кои ресурси? Разбира се, компют, memory storage, ресурсите най-вече в случая. Така, създавайки си първия namespace, след мъничко ще го създадем, т.е. няма да е точно след малко, но малко по-късно ще го създадем, реално той първоначално е така с отворени, т.е. той е отворен, всъщност задава неограничен достъп до ресурсите. И в общи линии ние най-вероятно бихме искали да коригираме това. За целите на нашия лаб няма да го правим, но в общия случай бихме искали да поурежем съответно достъпа. Това е пак функция или ангажмент на vSphere администратора. Нали? След да вдигне кластера, да направи namespace, един или няколко namespace, да им зададе съответните лимити. Тези лимити обаче важат не само по отношение на така първичните ресурси, като процесор, памет и storage, а важат и по отношение на нещата, случващи се в Kubernetes, така да кажем, пространството. Тоест, може да ограничаваме съответно на ниво Kubernetes обекти, по съответните типове, кой колко може да пуска. Реално, от гледна точка на нашата VMware така експертиза и инфраструктура, зад всеки един такъв namespace, който създадем, реално се създава ресурс пул, който всъщност налага тези ограничения. Така, още няколко думички за другите компоненти, които се появяват, които ние на практика няма днес да разглеждаме, но е добре да оформим, да знаем, че ги има. Когато вдигаме супервайзър кластера, реално се създават три виртуални машини.
Прието е да ги наричаме Kubernetes Control Plane виртуални машини. В крайна сметка може да варират понятията, но този комплект виртуални машини има отношение към Supervisor Cluster. Независимо дали работим с N на брой SXI хоста или върху един, както всъщност ще си организираме нашия лаб, реално по подразбиране се създават тройка такива машини. Чисто теоретично ние може да влияем на това, евентуално да ги намалим до две, но това като цяло не е препоръчително. Така че трябва някакси да го приемем, че създавайки супервайзър кластера, зад него реално стоят три виртуални машини. Точка. Може да влияем на тяхния размер, с колко процесора да бъдат, памет, дисково пространство и така нататък, но е добре да приемем, че бройката е 3. Така. Те са достъпът до тях реално е балансиран. Всяка от тях има IP адрес. В допълнение има още един IP адрес се назначава, тъй наречения плаващ или floating IP адрес. Съответно, една от машините, значи ако имаме три такива машини, имаме три адреса трябва да отделим за тях, плюс още един въпросния floating адрес. Тоест, за Supervisor Cluster-а ни трябват като минимум 4 IP адреса. И къде отива сега този floating и каква му е идеята? Той отива на една от машините. Тоест една от машините има 2 IP адреса. Съответно от машината, която държи floating IP адреса, е все едно лидер машината в този control plane. Нали? Те и трите са част от control plane, но в крайна сметка една трябва да бъде лидер. Нали? И лидер е тази, която държи този floating IP адрес. Така, зависимост от архитектурата, която сме решили да изградим, реално може да имаме още един допълнителен компонент, Sphere-LED. Той работи на всеки един ESXi хост, в някакъв смисъл, следяки му особено по името, той е вариация на кюблета, само че т.е. вариация на кюблета, който идва от Kubernetes света, само че е изнесен и адаптиран като за ESXi хостовете. Съответно, дава възможност да присъединяваме ESXi хостовете като участници в Kubernetes кластера. Какво друго имаме тук на тая картинка? Имаме vSphere Pod тук, няколко наброй. И в тях обаче имаме така една друга, един друг компонент. Това е Container Runtime Executive. Всъщност, Container Runtime Executive е на практика нещо като виртуална машина. Аз по-рано казах, че vSphere подовете вземат най-доброто от двата свята или по нещо от двата свята, от света на виртуалната машина, от света на подовете. И основният им компонент, всъщност така ядрото, същината на vSphere пода, това е CRX или Container Runtime Executive. Той на практика включва, така да кажем, специална версия на Linux кърнала, която какво е специалното? Ами специалното е, че освен че е паравиртуализирана, всъщност тя използва тъй наречената Direct Boot техника. И в този смисъл дава възможност реално инициализирането на init процеса, т.е. стартирането на init процеса да започне директно, т.е. без да имаме инициализация на самия кърнал. Т.е. упростява процесите по пускане на една такава машина, базирана на Direct Boot. И какво е всъщност, защо това е важно, защо го споменаваме? Защото всъщност това дава възможност на vSphere подовете да стартират със скоростта, с която стартират един средностатически контейнер или близка до тая скорост. Тоест, благодарение на тази техника, на този специален кърнал, който е същината на vSphere пода, стартирането на един vSphere под отнема, да кажем, секунди.
нали, или части от секундата, зависи, разбира се, от редица неща, а не примерно 2 минути. И това прави поведението на висфир подовете много близко до конвенционалните подове. Така. Тук на тая картинка съм взел отново от официалната документация, на всяка се включил съответните линкове, схема на една по, как да кажем, един по-реален деплоймент на това, към което се стремим. Какво виждаме тук? Виждаме си съответно отдолу инфраструктурата, която казахме е vSphere със съответния нетворкинг, базирана. Върху тази инфраструктура имаме дефинирани в случая два vSphere кластера. Може да бъде един, може да бъдат пет, нали? Всичко зависи от редица неща. Съответно, върху всеки vSphere кластер ние, в случай, че искаме да ползваме Tanzu, ние пускаме Supervisor кластера. Както по-рано казахме, трансформираме или по-скоро надграждаме vSphere кластера до Supervisor кластер. Реално това надграждане, пак да кажем, е по-скоро вдигане на допълнителна инфраструктура върху vSphere кластера. И тази допълнителна инфраструктура ни дава функционалностите, които всъщност очакваме от въпросния Supervisor кластер. Върху всеки от тези Supervisor кластери, също преди да кажем върху, нека да видим какво има вътре. Имаме грубо тези 4 компонента. Съответно, Virtual Machine оператора, Cluster API, VMware Tanzu Kubernetes Grid Service и Supervisor Cluster Control Plane. А реално тук е написано нод, но ако загледаме, ще видим, че са N на брой нода, просто са еднотипни и са някакси така стакнати. Това са 4 компонента, които грубо съставляват Supervisor кластера. Съответно, нашия фокус е върху, основно върху тия тричките. Днес даже по-скоро върху този, защото ние с другите само ще работим, ние няма да ги разгръщаме, но Control Plane ще го разгръщаме. Та, реално зад Supervisor Cluster Control Plane стоят, казахме, N на брой машини, които по подразбиране са 3. И казахме, че чисто теоретично бихме могли да ги свалим до 2, до 1 не, до 2 евентуално, но това не е препоръчително. Така, върху Supervisor Cluster ние можем да нацепим в някакъв смисъл, т.е. да създадем N на брой namespace. Може да е само един, ние с вас днес ще направим един. Най-вероятно в практиката искаме да са повече от един. Съответно, чрез namespace-овете ние даваме и управляваме достъпа до ресурсите и го даваме, казахме, да, примерно DevOps инженерите или на съответно други заинтересовани и компетентни лица. Какво ще разгърнем във всеки един namespace или какво ще разгърне ползвателя във всеки един namespace, зависи от един път от инфраструктурата, която ние сме изградили отдолу, втори път от това какво сме му дали достъп да прави. Защо зависи от инфраструктурата? Защото, както малко по-късно ще видим, в зависимост от това какъв нетворкинг решим да ползваме или сме принудени да ползваме, защото не е задължително да опира само до решение, всъщност ние ще можем да разгръщаме един или друг вид потребителски задачи в нашите namespace-ове. Така че на база или на взето решение, или на условията, в които ние сме поставени, в допълнение евентуално с security-то, т.е. правата, които сме дали на нашите крайни потребители, те съответно ще могат да вдигат един или друг
товар или едни или други задачи върху тези namespace-ове. Какви са задачите? Ами, vSphere подове, виртуални машини и Tanzu Kubernetes кластери. Тоест, това са трите обекта или трите... Да, трите обекта е подходящо, които ние може да създаваме при идеални условия върху един супервайзър namespace. Съответно, може да миксираме нещата, както е показано на картинката, т.е. в един namespace може да имаме един или няколко Tanzu Kubernetes кластера, в друг namespace може да имаме един Kubernetes кластер, виртуални машини, vSphere подове, върху трети може да имаме само виртуални машини и така нататък. Това е вече опира до множество други фактори, които са извън нашата среща днес. Нашия фокус по-скоро се премества ето тук. Добре, имаме namespace, разгърнали сме Kubernetes кластер. Този Kubernetes кластер обаче, да, може да го представим като една кутийка, реално зад тази една кутийка ние имаме N на брой компонента. Най-малкото имаме два компонента. Това са control plane нодовете, един или няколко, и съответно worker нодовете, един или няколко. Тоест, в момента, в който ние разгърнем Tanzu Kubernetes кластер върху съответния namespace, ние имаме някаква комбинация от нодове. Ето тук всъщност вече имаме препратка към най-класическа в някакъв смисъл Kubernetes инфраструктура, с която работихме миналия път. Тоест, тук вече може да видим онези наши нодове, които тогава изграждахме и разгръщахме. Но реално, докато стигнем до тях, трябва да се погрижим за нещата отдолу. След като направим всичко отдолу, вдигането на един Tanzu Kubernetes кластер, както ще видим, става с съвсем simple конфигурационен файл и команда. И вече в тези кластери, и то на практика върху worker нодовете, ние разгръщаме нашите Kubernetes подове. Т.е. това е пълната картинка. Ние се стремим към това. Аз имах тук и няколко изречения, но няма никакво значение, аз си ги казах. Едно от нещата, които са тук пропуснах да кажа, е, че съответно имаме API, който ни се предоставя от това супервайзър ниво. Този API ние може да го използваме чрез познатата kubectl команда, с която работихме в първите две срещи, и съответно към нея да подаваме YAML конфигурации, които съответно дали нашия Supervisor Cluster, дали нашия Tanzu Kubernetes Cluster да изпълнява. Тоест ние в резултат на цялата тази, на пръв поглед, комплексна инфраструктура, ние получаваме възможността с една команда kubectl да подаваме задачи и инструкции както към супервайзър кластера, така и към съответните Kubernetes кластери, които разгръщаме. Така, казахме на няколко пъти, че трябва да вземем решение или пък сме притиснати в някакъв смисъл от обстоятелствата да поемем един или друг път. Без претенции за изчерпателност, отново разбира се от документацията, аз съм извадил три варианта. Говорим за on-premise, не говорим за различните клауд платформи, там има други варианти, които са вариации на тия, които сега тук съм показал. Нашия фокус е on-premise, така или иначе. Поне аз така съм определил за тия срещи. Да, в случай, че използваме vSphere 6.7 Update 3, но с Enterprise Plus лиценз, то можем да използваме VMware Tanzu Kubernetes, т.е. можем да разгърнем Management Cluster през VMware Tanzu Kubernetes Grid по малко по-друг начин от този, който сега ще видим. Използваме друг инструментариум, друг подход. Може би е добре да направим отделна среща и с този вариант. Но в общия случай
използваме, така да кажем, трябва да инсталираме по-скоро, трябва да, да, да изтеглим и инсталираме VMware Tanzu Kubernetes Grid, който компонент ни дава User Interface и Command Line Interface и съответно чрез него ние инициираме инсталацията на Management Cluster върху един такъв vSphere от тази версия с такъв вид, такова ниво на лиценза. Като в случай, че работим с Command Line интерфейса, там се намесва Tanzu командата, за която така можем да, да видим редица сценарии, на която може да подаваме конфигурации, която, които тя да интерпретира и съответно да ни разгърне менеджмент кластера. След като разгърне менеджмент кластера, тогава вече може в него да си вдигаме нашите Kubernetes кластери. Стъпките в някакъв смисъл приличат от части на това, което ние ще направим. Добре, следващата версия, в която можем да разгръщаме Kubernetes, разбира се, това са по-новите версии, vSphere 7, 0, но при условие, че имаме vSphere 7.0 без наличен или без активен vSphere with Kubernetes фичера, то към такава версия може да подходим по абсолютно същия начин, както при vSphere 6.7 Update 3. Тоест използваме VMware Tanzu Kubernetes Grid и съответно, било то графично, било то през командния ред, вдигаме Management Cluster върху такава инфраструктура. Нашия фокус обаче днес е всъщност трети вариант, при който имаме vSphere 7.0, само че е с активен, наличен и активен vSphere with Kubernetes feature. Това всъщност го получаваме, примерно, ако решим да експериментираме, изтегляйки съответно trial набор от софтуер на ESXi плюс vCenter и съответно можем да, да тестваме именно този трети сценарий. При този трети сценарий не теглим нищо допълнително, не го инсталираме на някаква станция, през която да управляваме така виртуализационната инфраструктура, каквито са първите два случая, а директно в нашия vCenter, стига, разбира се, сме изпълнили съответните първоначални изисквания, просто активираме Workload Management фичера. В резултат на активирането на този фичър, на практика се създава Supervisor Cluster. Тоест, нашия vSphere Cluster бива трансформиран в съответно Supervisor Cluster. И оттам насетне можем да разгръщаме нашите Kubernetes кластери. Ние ще видим всъщност именно третия вариант. Какви са изискванията, за да можем да си пуснем нашите Kubernetes кластери? Казахме, в един от вариантите трябва да използваме Workload Management функционалността върху vSphere кластер. Съответно, след това получаваме Management кластера, след като изпълним това действие, или тъй наречен Supervisor кластер, където пускаме vSphere подове или Kubernetes кластери, или пък VM-и. Нашия фокус ще бъде средното положение, Kubernetes кластери. Така, в крайна сметка vSphere кластера знаем какво е, но все пак да го кажем. Това е набор от ESXi хостове, групирани така, че да формират тая логическа структура кластер и управлявани от vCenter сервер. Тоест, Supervisor кластера имаме някакъв, така да кажем, мапинг едно към едно между него и vSphere кластера. Както казахме няколко пъти, ние трансформираме vSphere кластера в Supervisor кластер. Сега, по принцип, за production сценарии и така според официалната в крайна сметка документация, на нас са необходими 3 ESXi хоста в състава на един кластер, за да можем да всъщност да изпълним това, към което се стремим. Тоест да разгърнем Supervisor кластер върху него Kubernetes кластер, Tanzu Kubernetes кластер. В случай, че искаме да използваме vSAN, за да осигурим сториджа под тази инфраструктура,
ще ни трябва 4 ESXi хоста. Тоест това са два официални сценария. Още нещо обаче така е важно. Казахме, мрежовата свързаност и инфраструктура отдолу е също важна и имаме избор между NSXT Data Center, това е единия вариант, или vSphere Distributed Switch е другия вариант. vSphere Distributed Switch сам по себе си не ни дава пълната функционалност, която ни трябва, надграждаме го или към него добавяме някакъв load balancer. Нашия фокус ще бъде ето тази опция. Това в някакъв смисъл е една идея по-семпъл, по-опростен вариант. За нас е важно първо да получим някакъв работещ вариант и след това да тръгнем в съответните експериментални други посоки. Трябва обаче да имаме предвид, че избирайки този вариант, нашия, в някакъв смисъл, т.е. vSphere Distributed Switch, това означава, че нашето решение няма да поддържа vSphere подове, няма да поддържа и вграденото Harbor Registry. Тоест, ние няма да може да се възползваме от всички от тези функционалности, които тази така комплексна VMware инфраструктура би ни дала при нормални обстоятелства. Но в някакъв смисъл ще го приемем. Как ще изпълним нашия в крайна сметка лаб? Ние ще го изпълним извън всякакви, така да кажем, препоръки, защото трябва да се придържаме към нещо, което евентуално бихме могли да си осигурим било то от дома, било то в офиса за тест. Та, на нас ще ни трябва един ESXi Node, разбира се с vCenter отгоре. Стремежа е да работим с последните версии, т.е. 7.0 Update 2 със съответната буквичка за ESXi и за vCenter. Избираме за мрежова свързаност по-семплия вариант, Distributed Switch, Load Balancer в нашия случай ще бъде Hub Proxy или HA Proxy. Това съответно казахме ни отнема някакви неща, т.е. няма да имаме достъп до пълната функционалност, но в някакъв смисъл и ни дава едно по-семпло решение. Няма да използваме vSAN, включително поради ограничението, което сами си налагаме, т.е. ще работим с един хост вместо 4 хоста. Нали? Така че нашия сетъп е изключително семпъл. И въпреки всичко, колкото и да е семпъл, тук съм се опитал да нарисувам с моите псевдо художествени умения, особено в условията на PowerPoint, какво реално ще разгърнем сега. Това са грубо компонентите, които отчасти имаме, които отчасти ще добавим. Може би беше добре да ги отсветя по различен начин, но сега ще кажа. Имаме някаква физическа мрежа, към която всичките компоненти са свързани или по-голямата част от тях. Имаме някаква работна станция, през която ще управляваме цялото това нещо. И съответно нашата физическа мрежа има някакъв гейтвей, от който нормално излизаме навън в интернет. Третия компонент в нашата физическа мрежа, това е нашия ESXi хост, нарисуван тук с този пунктир. Той има съответно няколко мрежови карти. За нашия лаб е достатъчно да бъдат две. Една от картите използваме за менеджмент. Съответно, тя има адрес към тази наша, да кажем, лабораторна мрежа, физическа мрежа. Така, т.е. това тук отляво ни е даденост. Самия ESXi хост също приемаме за даденост. Нали? Надали някой от вас има нужда, най-вероятно вие по-добре от мен даже, знаете как се вдигат такива хостове, как се пуска vCenter, как се конфигурира и така нататък. В този смисъл това не ни е фокуса. Ние приемаме, че имаме ESXi хост, закачен към тази мрежа и имаме разгърнат vCenter,
върху този ESXi хост, който управлява ESXi хоста и всичко върху него. Този vCenter също има адрес от тази наша, така да я кажем, менеджмент мрежа и през стандарт switch, през тази една основна мрежова карта е участник в тази мрежа. Освен това, за да изпълним изискванията, ние върху нашата инфраструктура дефинираме distributed switch, в който правим три порт групи за трите вида мрежова комуникация, която ще ни трябва. Ще ни трябва мрежова комуникация за целите на менеджмент на компонентите, ще ни трябва мрежова комуникация за целите на, така да кажем условно, фронтенд, т.е. това са някои от услугите, с които ние ще искаме да комуникираме. Те ще имат IP адрес от тази мрежа, от това адресно пространство. И третата порт група е work, да кажем, порт групата. Тоест, тук имаме така работната комуникация между компонентите. Така по-обикновената в някакъв смисъл, по-генеричната комуникация между отделните компоненти. Това го приемаме за даденост. Тоест, направено е вече, тъй като това е някакъв вид изискване. Какво още имаме като даденост и какво ние ще разгърнем? Другия ни компонент, който е даденост, защо? Защото той е в някакъв смисъл необходим за разгръщането на нашия vCenter и аз съм си го подготвил предварително, за да не губим време пък да разгръщаме и vCenter. Това е, така да кажем, условно машина рутер, която планираме да ползваме. Този рутер ще изпълнява две функции в нашия лаб. Едната функция е това, което името му подсказва. Той ще ни дава достъп до тези две вътрешни мрежи, фронтенд и лок мрежата. Съответно има три интерфейса. Един е закачен в менеджмент мрежата. Съответно менеджмент мрежата има адреси от адресното пространство на нашата физическа мрежа. По този начин също ние ще може да взаимодействаме през рутера с всичко стоящо зад него. Втората функция, която ще изпълнява нашия рутер, това е DNS сервер. Да, може да ползваме DNS сервер, който се намира директно тук. Това е обаче по-семплия вариант. Какво ще имаме в този DNS сервер? Какви записи? Ами ще имаме DNS зоната за тук всички тия компоненти и ще имаме записи за vCenter-а в тая зона, за рутера и за HA Proxy-то. Това е набор от записи, които ни трябват. Какво ще вдигнем ние? Ние ще вдигнем HA Proxy-то, ние ще си вдигнем супервайзър клъстера, който казахме по подразбиране вдига три машини, т.е. се състои от три машини. И през него ние ще вдигнем два guest клъстера. Аз тук съм, даже индексите не съм им оправил, нарисувал съм един guest клъстер, но реално ще вдигнем два, надявам се не стигне времето. И съответно в тия guest клъстери ще си разгръщаме нашите подове, нашите приложения. Така, опитал съм се да нарисувам горе-долу така по-значимите IP адреси, към които ще реферираме по време на работата, като разбира се, някои от тях са променливи. Примерно, какви адреси ще вземат машините на guest кластера или кластерите, ясно, че не можем сега предварително да фиксираме, т.е. те ще се определят динамично. Освен това, тук ще имаме и други компоненти, които в последствие ще се появят. Примерно, load балансери, които динамично ще се появяват. В случай, че разгърнем сервис в нашите Kubernetes клъстери и кажем, че този сервис
предоставя услугата посредством Load Balancer, това автоматично ще доведе до появяването на компонент Че Load Balancer, чието IP ще е от тази фронтенд мрежа и посредством който Load Balancer, посредством неговото IP, ние ще може да консумираме услугата, която сервиза предоставя, т.е. подовете, които стоят зад сервиза. Просто вече в този деплоймент, за разлика от миналия път, за разлика от по-миналия път, ние освен Cluster IP, освен Node Port, може да ползваме и Load Balancer като мрежим на работа на сервизите, които пускаме в нашите Kubernetes кластери. Тоест това е така нещо допълнително, което при тази инфраструктура ние получаваме. Какви стъпки ще изпълним? Казахме, приемаме, че имаме съответната сурова инфраструктура отдолу, т.е. vSphere 7.0, т.е. CSXI с vCenter, с дефиниран vSphere кластер от един нод. Върху това нещо ние ще извършим нашите всъщност действия. Ще вдигнем Content Library. Това е така компонент, който кешира, да кажем, шаблони, които в последствие ни трябват, за да разгърнем самия Supervisor кластер и Guest кластерите. Ще подготвим мрежовата инфраструктура, ще подготвим HA Proxy-то всъщност, ще го разгърнем, ще го настроим. Така, след това ще имаме изпълнени всички условия, за да включим workload менеджмента, т.е. реално разрешавайки го, през него ще създадем супервайзър кластера, той ще се създаде автоматично за нас. След това вече, извинявайте, ще можем да направим първия си namespace, да направим базови настройки на въпросния namespace. И едва след това стигаме до инструментите и до всъщност кластерите, Kubernetes кластерите, с които искаме така отчаиващо да работим. Но трябва първо да минем през редица стъпки. Разбира се, това го правим еднократно, докато се подготвим инфраструктурата, оттам насетне работим само с последната стъпка. Вдигаме кластери, махаме кластери, но трябва да извървим първо някакъв път, докато стигнем до там. Така, и нека да затворим всичко това и да отпочнем цялата работа. Само искам да видя докъде го докара нашия vCenter, дали наистина работи, защото това в противен случай ще окаже, ако не работи, ще окаже стопинг фактор за нас. Добре, да. Така. Добре, имаме vCenter и въобще цялата инфраструктура. Тя, разбира се, е в evaluation период в момента, но това няма никакво значение за нас. Имаме още достатъчно дни. Така, какво имаме тук? Имаме съответно Data Center някакъв, в него имаме дефиниран кластер, в този кластер имаме един участник, един ESXi хост и към цялото това нещо имаме рутер машината, която показахме по-рано. Аз само тук ще превключа слайда, за да от време на време да връщаме към него. Т.е. ние имаме този ESXi хост, който е нарисуван с пунктир, имаме vCenter-а, имаме и рутера. Това е от мястото, от което почваме. Така, какво нямаме и какво ще добавяме? Както и за предните занятия, аз съм подготвил един скрипт. Сега за никого не е тайна, пък аз нямам и намерение да крия. Този скрипт, аз не съм измислил всички стъпки в него. Да, някои стъпки са плод на някаква интерпретация, но безспорно основата идва от ето този автор, Уилям Лам,
известен в VMware средите, блогър и служител на VMware. Та, той има една статия, озаглавена как да разгърнем VMware Tanzu, или по-скоро vSphere with Tanzu, в домашни условия върху 32 гигабайта памет. И аз съм стъпил върху това. Разбира се, комбинирал съм документацията и още няколко други източника и съм прехвърлил това върху някаква моя семпла инфраструктура. Такава, каквато, надявам се, всеки от вас би могъл да получи достъп до нещо подобно. В случая аз работя с малко повече памет, така да ми е малко по-спокойно. Така, ще ни трябва някакъв набор от софтуер. Част от този софтуер се приема, че ние вече имаме, използвали сме, разгърнали сме. Това е ESXi и съответно vCenter Appliance. Освен това обаче, ще ни трябват и два шаблона на Photon OS и на HA Proxy. Шаблона на Photon OS, според това, което Уилям Лам така е дал като предписание, ние използваме за този наш рутер. В крайна сметка целта е да използваме възможно по-компактен инструментариум, не примерно да вземем някаква друга дистрибуция, примерно Ubuntu. Ясно е, че този рутер може да го вдигнем върху каквато идея или Linux дистрибуция, каквато ние решим, но след като работим в VMware среда, в някакъв смисъл може да се придържаме към VMware компонентите. Така, HA Proxy имиджа ще ни трябва, разбира се, да разгърнем HA Proxy-то. Така, приемаме, казахме, че имаме всичко това до HA Proxy-то и ние сега трябва да продължим от тук нататък. Така, аз съм добавил тук редица от така оригиналните стъпки, пояснения. Разбира се, има препратка към самия блок, така че бихте могли, в случай, че решите да тествате този сетъп, да реферирате и към едното, и към другото. В крайна сметка, в един момент ние стигаме до разгръщането на Supervisor Cluster-а. Това е позицията, от която ние с вас ще продължим. Какво трябва да направим, независимо дали първо ще разгърнем HA Proxy-то или първо ще създадем Content Library-то или обратно, няма никакво значение. Ние решаваме, но това са първите две стъпки преди реално да включим Workload Management. Сега, аз съм ги разместил по този начин, Content Library-то да е преди HA Proxy-то, сега ще ви покажа защо. В общия случай, само да си копирам този файл на още едно място, за да мога да го виждам по-добре иначе. Така. Защо ни трябва Content Library-то така по-време? Защото Content Library-то е нещо, което става бавно и в някакъв смисъл е добре да пуснем, то да си върви и ние междувременно може да се настроим HA Proxy-то. Нали? Тоест това не са, двете операции са non-blocking, те са независими. Откъде настройваме Content Library-то? Отиваме си на начална позиция и избираме Content Libraries. Аз в случая имам дефинирано това Content Library, което бих искал да ползвам. Как го дефинираме? Да речем, че искаме да дефинираме ново. Отиваме извинявайте, че объркахме тук. Така, Content Libraries. Не трябва да сме го маркирали. Штракваме на Create и съответно създаваме ново. Нека да окръстим примерно демо. Така, след това трябва да кажем какъв вид е това контейнер лайбъри. Дали е локално или е subscription базирано лайбъри. Сега имаме вариант да ползваме локално. Съответно, ако създадем локално, ние ръчно ще трябва да се погрижим за неговото съдържание. Тоест тези шаблони, които
нормално бихме получили от едно subscription базирано library, ние ще трябва ръчно да си ги свалим и да ги регистрираме там, т.е. да ги аплоднем и регистрираме в това локално library. Така че ние ще изберем по-лесния в някакъв смисъл за нас начин. Така, и това е subscription базирано library, само да си отворя пиштола и на другия екран. Така, след това трябва да въведем subscription URL. Subscription URL е така стандартен, най-вероятно бихме могли да ползваме и друг. Subscription URL е ето този, той се вижда почти целия. Накрая завършва .json. Така, важен избор, който трябва да направим е как изтегляме неговото съдържание от този от subscription-а, нали, към който осъществяваме връзка. Дали веднага или когато е необходимо. Аз тази библиотека, която ще ползвам, съм я настроил immediately. Тоест, след като ще тракна Next, библиотеката ще почне да си тегли съдържанието. И ще изтегли всички шаблони, които този subscription URL предоставя. Това може да включва шаблони, примерно и за стари версии на Kubernetes, които ние не планираме да ползваме. Но пък от друга страна ни дава всичко на куп и изтеглено, т.е. предварително изтеглено, кеширано и ние впоследствие много бързо може да вдигаме нашите кластери. Но пък и в същото време заема някакво пространство. Така че кой вариант да изберем е въпрос на лично желание. Можем сега, за да създадем този, макар и няма да го ползваме, ще изберем when needed. Така, штракваме next. Съответно, трябва да кажем да, дали се доверяваме на отсрещната страна. Да кажем върху кой data store ще съхраняваме съдържанието на тази библиотека и накрая штракваме finish. Това, което се случва, когато създадем такава when needed библиотека, е настъпва синхронизация, но тази синхронизация реално е само за метаданните. Тоест, ако сега отидем на templates, ние ще видим темплейтите, 19 на брой, но всъщност и тук виждаме различните версии. Ека е Kubernetes 1.16.8, 1.17.7, 1.16.12 и така някъде има примерно 1.22, 1.27 и така нататък. Но никой от тях не е изтеглено локално. Ако отидем на другото library, което аз предварително съм кеширал, всички са изтеглени локално и виждаме колко място заемат. Така че нали, това са двата различни варианта. Аз от тук насетне ще работя с това, зад което реално са изтеглени имиджите. Имайте предвид, че може наистина да ни отнеме така маса време, примерно 20, 30 или повече минути. А просто защото ще изтегли цялото съдържание. Ако работим така на спокойствие, може да изберем това подход. Добре, имаме library. Остава да си осигурим HA proxy. Така че отиваме си в така, началото на нещата, изтегляме си всъщност HA proxy шаблона, нека да посетим линка. Така, запазваме го и съответно можем да го ползваме. Аз предварително, разбира се, съм го изтеглил, така че ще пристъпим директно към разгръщането. И съответно можем да си разгърнем виртуална машина. Така, New Virtual Machine, само че Deploy from Template си избираме, Next. Така, Data Center, имаме ли закачен темплейт, някакъв, тук нямаме, я да видим, не. Добре, след като имаме разрешена библиотека, ще трябва първо да си регистрираме темплейта, ами нека първо да го регистрираме, няма проблем.
така, deploy OVF template от локален файл, upload на файла, отиваме се в downloads, HAProxy, open, next, всъщност аз директно можеш да штракна тази опция, нали, вместо да създавам виртуална машина, която очаква upload на темплейт, директно трябваше да кажа deploy OVF template. Така, задаваме някакво име, за да спазим именуването, ще зададем име като на другите, tanzu.lab. Така, къде искаме да се разположим? Тук в този data център, next. В кой клъстер? Този ни имаме един и имаме само един хост там, така че няма какво толкова да избираме. Така, по-интересното следва всъщност. Ясно е, че всички вие сте деплойвали OVF темплейти. По-интересното е всъщност какви параметри ще им зададем тук. Ще зададем на конфигурацията на този. Next, приемаме лицензионното споразумение, next и идваме до първата позиция, в която трябва да кажем какъв вид HA прокси разгръщаме. Има два варианта. Този по подразбиране е Appliance с две мрежови карти. Съответно, load балансираните IP-та ще са част от workload мрежата. От work мрежата или workload мрежата. И отделно имаме management мрежа. Ние обаче сега ще изберем с front-end мрежа, т.е. това е Appliance с три мрежови карти. Имаме си management мрежа, имаме си workload мрежа и отделна фронтенд мрежа. И всъщност load balanced IP-тата на услугите ще бъде част от тази фронтенд мрежа. Така, штракаме next. На база на този избор реално зависи съответно какви после параметри ще трябва да задаваме. Имаме един data store, нашата инсталация е семпла, така че няма какво толкова да умуваме. Тъй като аз съм си кръстил порт групите по съответния начин, нещата се настройват автоматично. Management в Management, Workload в Workload и Frontend в Frontend. Next и стигаме до кастомизацията. Така, трябва да зададем парола. В случай аз за парола съм избрал ето тази. Сега ще я покажа. И не ще използвам, когато става дума за HAProxy машината. Така, така, да видим същите. Така, root юзера може ли да се логва? Оставяме го да може. Сертификати някакви искаме ли да аплоднем? Нямаме. Ще оставим разгръщането да създаде такива. Така, името на хоста. И тук задаваме fully qualified domain име. Точно както кръщаваме машината, т.е. haproxy.tanzu.lab. DNS. Ние имаме подготвен DNS, това е нашия рутер и всъщност трябва да видим неговия IP адрес. Неговия IP адрес е мрежата и съответно този адрес, т.е. в моя случай 192.168.81.240. Окей, въвеждаме го. Само трябва да го напишем правилно. 240. Така, менеджмент IP адреса на HAProxy-то, той също е част от тази мрежа. Ако пак реферираме тук, ето това е въпросния адрес. Добре, това е 192.168.81.242. Така, Management Gateway, Gateway на въпросната мрежа, т.е. 192.168.81.1. Така, Workload Gateway и IP-то, първо IP-то, т.е. HAProxy-то има IP адрес, нормално има мрежова, както казахме по-рано, има три мрежови карти, едната е част от Management мрежата, едната е част от Frontend и другата от Workload мрежата. Та, съответно, IP адресите са 10.10.02 и 10.20.02 на въпросните интерфейси на HAProxy.
10.10. Това е workload. Workload е 20.02. Workload AI трябва маска 24. Gateway съответно е 10.20.01.1. Нямаме допълнителни workload мрежи, нашия сетъп е по-опростен. Имаме обаче фронтенд отделен. Тук говорим за 10.10.02/24 и Gateway е 10.10.01. На тези две мрежи, респективно фронтенд и workload, Gateway е рутера, нали? На практика. Интерфейсите на рутера. Тоест ние от Workstation-а през рутера реално ще достигаме тия две мрежи, фронтенд и workload. Добре, какво имаме надолу? Load balancing настройките. Съответно, трябва да кажем някакви диапазони. Може да ги зададем по различни начини. В нашия случай това ще направим ето така. Само да видя къде съм се го сложил тук в пищорите. Така, ето това, 10.10, т.е. във фронтенд мрежата, 0.64/24. Data Plane API Management порта на HA Proxy-то е този по подразбиране, ние нямаме причина да го променяме. Потребител, който да бъде използван за комуникация от другите услуги с HA Proxy-то, примерно този, WCP, така и съответно паролата, която писахме по-рано, а ще напишем отново HAProxy-pass. Я да видим. Слагаме една и съща навсякъде, за да ни е по-лесно. Не защото това е изискване, само че аз тук съм сложил и главно R, така че нека да ги оправя, за да не остана после изненадан. Главно P, не главно R. Я да видим дали същите с другите. Да, добре. Така, и това е всичко, което ни е необходимо, за да конфигурираме нашето HA Proxy. Finish. Не искаме да помним никакви пароли. Така. Изчакваме мъничко, то всеки момент ще се разгърне. Това става така относително бързо, за 2 минутки. Докато това тече, докъде го докарахме с нашата инсталация. Отметнахме Content Library-то и почти отметнахме създаването на HA Proxy. На практика може да кажем, че и това сме оправили. След като бъде създадена машината и конфигурирана, трябва да я пуснем и разбира се да влезем в нея, да направим една малка корекция по отношение на Reverse Path Filtering, т.е. да изключим едни настройки. Я да видим само какво става с деплоймента, почти е готов. В какво се състоят тези настройки? И сега ще отворя помощните файлове, само да стигнем до тях. Така. HA Proxy Setup. Така. И ето това са настройките, които трябва да направим. Той ще създадем един допълнителен конфигурационен файл в /etc/cctl.d и в този файл ние всъщност ще вземем всички настройки, които отговарят на тази на това търсене, т.е. имащи отношение към Reverse Path Filtering-а и са сетнати с единица, то не е задължително всички са сетнати с единица в инсталацията по подразбиране на въпросното HA Proxy. Тези, които са сетнати с единица, съответно ще ги вземем и ще ги променим, ще ги сетнем на 0. Това е за да отразим текущата сесия, нали, да направим промените в текущата сесия. Същите тези, които сме променили,
ще ги сложим във въпросния конфигурационен файл, отново с стойност 0, така че при рестарт, последващ на това HA прокси, тези настройки да останат в сила. Т.е. тези reverse path filter настройки да бъдат деактивирани по начина, по който искаме. Така, тук сме готови. Нека да го пуснем това нещо, тази машина. Сега тая машина правим, защото използваме distributed switch вместо NSXT за мрежовия, така да кажем, слой на нашето Tanzu решение. Това налага създаването на HA прокси. Защото ние чрез това HA прокси ще подгоним, ще така подсигурим нещата да имаме лоуд балансерите, които нормално очакваме от едно такова решение. Затова правим цялата тази история или подготовка. Така, ами тя най-вероятно е почти заредила, вече е заредила. Така, отваряме си една сесия към тая машина. Само трябва да стигнем до нея. Така, да видим какъв ни беше IP адреса. Това е точка 242. Добре, връзваме се към нея. SSH, рута го разрешихме. Така че не би трябвало да имаме проблем. 68.81.242. И тъй като аз съм правил множество експерименти, включително и преди да почнем, очевидно трябва да променя, да премахна по-скоро този key, който съм съхранил за предходна HA прокси инсталация. И това е на право, ето тия тук долу, двата ще ги махнем. Така, запазвам си non-host файла и правя нов опит. Се вържа, yes, и въвеждам онази парола HA главно P, т.е. HA P главни, C-pass. Да. Така, тук е clear, само ще трябва да го напишем правилно. Така. И сега какво трябва да изпълним? Трябва да изпълним, казахме, ето този скрипт. Можем да го изпълним и просто така. Може, разбира се, да деплойнем файла там. Няма голямо значение. Нека само да видим тези настройки предварително, без grep 1, просто така, за да видим за какво става дума. Ето това са всички тези настройки. Сега тук това нещо, нали, включва и ARP филтър настройките. Хубавото в нашия случай е, че те са сетнати на 0. Нали? Т.е. това трябва да е малко по-интелигентно, така да кажем, решение, за да не променя ARP филтър настройките в случай, че по някаква причина искаме те да са със стойност единица. Но приемаме, че за нашите цели и това е работещо. Вземаме си този код, изчистваме си екрана и го поставяме. И съответно всички тия настройки са сменени. Ако сега проверим този файл, който сме задали тук, ще видим, че в него са само онези, които бяха единици и са задалени вече с нули. И също така, ако проверим пък всички отговарящи на това първоначално условие, ще видим, че дори в текущата сесия вече всичко е занулено. Тоест, нашето HA прокси е готово. И преди да излезем от него, бихме могли да пробваме да си пингнем примерно рутера. 0.1. Имаме ли пинг? Имаме. 0.2 сме ние. Другата мрежа, workload мрежата, имаме пинг. Добре. И т.е. на този етап тук сме окей. Сега, как как са вързани тия две машини? Така. Ето го нашия distributed switch.
Така. Имаме си различните порт групи, само тук да улучим къде са Frontend, Management, Workload. Така, в тях имаме в момента по две машини. Те две машини всъщност са рутер машината и HA Proxy машината. Стъпвайки на всяка една от тях, разбира се, може да видим, че като HA Proxy е вързана към тези порт групи, рутер машината е вързана към тези порт групи. Тоест ние на мрежово ниво и инфраструктурно, така чисто инфраструктурно, тук вече сме готови с ето тази част. Остана сега да трансформираме нашия vSphere кластер в Supervisor кластер. Като в резултат на това ще получим и ето този набор от компоненти. Как става това конвертиране, това преобразуване? Връщаме се в vSphere клиента, отиваме тук в началото, избираме Workload Management и виждаме, че да, нашия Workload Management не е активиран. Тук имаме бутонче Get Started. Щракваме го там и ни се появява, може би само да уразмеря това, появява ни се помощник, който да ни преведе. Първата стъпка е сигурност да изберем мрежовия модел, мрежовия стек. Ние нямаме възможност да ползваме NSXT, тъй като то не е разгърнато. Тоест, Wizard-а вижда, че нямаме такова, така че ни дава само тази опция. Потвърждаваме, штракваме Next. След това трябва да кажем върху кой от достъпните клъстери ще разрешим този workload management. Ние в момента имаме само един клъстер, така че просто маркираме него и штракваме Next. Така, след това трябва да изберем шаблона за Control Plane виртуалните машини. Т.е. за ето тези машини, които ще влязат в състава на Supervisor кластера. Нека да изберем най-малкия възможен. Next. Така, след това трябва да изберем политика за достъп до сториджа, която тези Control Plane нодове ще ползват. На практика политиката е именована Tanzu Storage Policy, тя дава достъп до единствения и целия в момента наличен Data Store, който имаме. Така, штракваме Next и стигаме до Load Balancer. И сега трябва да изберем каква технология ще използваме за Load Balancer. Поддържат се две, HA Proxy и AVI или AVI. И избираме HA Proxy, защото ние него сме си подготвили. Тук имаме удобна препратка за network топологията, която би могла да ни даде някаква идея. Това обаче, както виждате, е за сценарий, при който имаме 3 ESXi нода. И въпреки това дава така някаква представа за това към какво се стремим. Така, трябва да зададем име на този load balancer, трябва да е DNS compliant, т.е. трябва да отговаря на стандартните изисквания, задаваме HA proxy. Така, след това трябва да посочим Data Plane API адреса или адресите на този това HA proxy. Това е ето този адрес. Data Plane, т.е. комуникацията с Data Plane става през менеджмент мрежата. Нали? Т.е. това е адреса, който търсим. Добре, въвеждаме 192.168.81.242 и порта е 55.56. След това въвеждаме username. User е онзи VCP user, който създадахме по време на импорта на HA Proxy. Задаваме паролата HA Proxy Pass. Проверяваме да не сме объркали. Да. След това задаваме Virtual IP Address Range. Това всъщност е диапазона от адреси, и то диапазона от адреси в фронтенд мрежата, който всъщност ще раздаваме на лоуд балансерите, които ще
се появяват динамично, или те се появяват и изчезват. Ще имаме служебно създадени такива за съответните клъстери, ще имаме и потребителски създадени лоуд балансери вследствие на съдържанието, което разгръщаме. Така, т.е. това, само пак да върна схемата, сега се иска адрес или по-скоро диапазон от адреси от ето това, от тази мрежа, от фронтенд мрежата. Така, няма да я даваме цялата всички положения, ще дадем само къде отиде? Да, ще дадем 10.0.64 до 10.0.127. Достатъчно са за нашия лаб. И стигаме до Server Certificate Authority. Сега, за да вземем това нещо, което се търси, ние трябва да се вържем отново към HA Proxy-то. Аз малко съм загубил и затворихме много бързо тази връзка. Така. И от тук да вземем съдържанието на сертификата, който беше генериран по време на разгръщането на шаблона. Трябва и да сложим команда отпред, нали? Не просто името на файла. И сега копираме ето това. Така, връщаме се в интерфейса и го поставяме ето тук. И штракваме Next. Следващата стъпка е да конфигурираме workload мрежата. Така, трябва първо да кажем workload-а, не, management мрежата, извинявайте. Така, трябва да кажем в коя порт група вързваме тази мрежа или къде всъщност се намира, това е management. Съответно, трябва да зададем начален и крайен адрес. И сега ще ви кажа за кои начални и крайни адреси става дума. Така, ако се върнем към схемата, казахме по-рано, че всяка от виртуалните машини в състава на този Supervisor Cluster има адрес в Management мрежата. И ако имаме три машини, ние нямаме три адреса в тая мрежа, а четири адреса в тая мрежа. Причината да имаме четири е, че една от машините получава два IP адреса в тази Management мрежа. И тази, която получава двата, този втория, условно наречен е floating IP адрес, тази, която държи него, всъщност е лидер. Може да е първата, втората, третата, няма значение, зависи коя си изберат да бъде лидер. Т.е. коя бъде избрана да бъде лидер. Тук на практика говорим за поне 4 адреса от тази менеджмент мрежа. Като започваме от някакъв, нали, и системата реално нататъка сама си заема следващите. Просто ние знаем, че ще вземе освен началния още един, два и за флоутинга още три адреса. Така, това е този starting IP адрес. Това се има предвид. Задаваме маската, тя е стандартна. Задаваме gateway. Gateway е единичката в тази мрежа. Задаваме DNS сервера. Това е тази машина. Играе ролята и на DNS сервер. Т.е. това е нашия лабораторен рутер и DNS сервер. Така, т.е. 240. Задаваме DNS домейн, в който да се търси tanzu.lab. Така и NTP сервер. Добре е този NTP сервер да е някакъв локален, да е в нашата мрежа. Аз нямам такъв. Използвам просто стандартен такъв. Next. Стигаме до workload мрежата. Предлагани се IP адресно пространство за сервизите, за размерите на нашия клъстер или клъстери, които ще разгръщаме. Това адресно пространство е повече от ОК. Ние нямаме причина да го разширяваме или да избираме друго, така че го приемаме. Следващата позиция е да зададем по-скоро DNS сервер и отново говорим за същия DNS сервер, т.е. рутера, който играе ролята и на DNS.
192.168.81.240. Следващия момент е да дефинираме workload мрежа. Говорим за ето тази мрежа. Ето тук. Добре. За целта казваме, създаваме такава. Как ще се казва, няма никакво значение. Network 1 е приемливо. Казваме, че тя е закачена ето тук. Кой и е gateway? Gateway на тази мрежа е ето този. Тоест, ето това е мрежата, значи единичката е gateway. Тоест, тук говорим за 10.20.0.1. Сега, тук subnet е маската. Това се има предвид. Subnet mask не е самата подмрежа. 255.255.255.0 и диапазон от адреси. И ние спокойно можем да дадем голям диапазон от адреси. Първите два са ни на практика запазени за рутера, който играе ролята на gateway на тая мрежа и HA proxy-то. Може да се оставим няколко за всеки случай, примерно да почнем от десятката. Тоест, може да кажем, ето това ти е диапазона от 10.20.0.10 до 254. Save. И next. И стигаме до Tanzu Kubernetes Grid Service конфигурацията. Единственото, което му трябва на този Grid Service е библиотека, съдържаща шаблоните, които той ще използва, за да разгръща клъстерите. Ние сме подготвили тая библиотека, така че отиваме на ад, избираме онази, която е с изтеглените имиджи, която аз съм подготвил предварително, штракваме ОК и штракваме Next. И пак штракваме Finish и ако никъде не сме объркали, след няколко минути, сега това няколко е, за съжаление, също доста условно, но съвсем скоро ще имаме клъстер. Сега можем да го размерим ето тук, Supervisor клъстер. И да, тук таме се появяват някакви грешки, трябва да ги игнорираме в общия случай. Това, което виждаме, разгръщат се три шаблона. Тези три шаблона са съответно за нашия за нашия control plane. Те ще се появят всъщност ето тук, т.е. ето бъдещите control plane виртуални машини. 1, 2 и 3. Казахме, по подразбиране се появяват 3. Се създават 3. И това е бройката, към която да се придържаме. Така, т.е. тази стъпка ние тук много трудно да я ускорим, за да стане бързо, най-вероятно ни трябва повечко така по-мощен ресурс. Машината, с която аз съм се, така, до която съм се докопал, за да направя тази демонстрация, далеч не е най-бързата възможна такава. Да кажем, че е средностатистическа най-ста употреба машина, но пък дава възможност да разгърнем този по този начин VMware Tanzu или, както казахме, това е vSphere with Tanzu. По-коректно да го наричаме. Така, чакаме. Какво можем да погледнем междувременно? Само да си погледна записките. Така. Добре, почти са готови машините, скоро ще се случат нещата. Истината е, че понякога, аз тук съм си правил някакви тайминги на този хардуер, казах библиотеката, както ви казах по-рано, особено ако изберем да изтегли всичко, може да ни отнеме 1.30 на минути, съвсем спокойно, просто трябва да го имаме предвид.
разгръщането на, т.е. активирането на workload management и разгръщането на клъстера, те са на практика две действия зад една, т.е. в един общ процес, може да отнеме средно 10 или повече минути. Се надяваме, че сега конкретно ще отнеме по-малко, за да успеем примерно до 8.30 да си вдигнем клъстерите и съдържанието, нали? А не само да гледаме този екран. Така, ако се върнем на workload management, така, тук можем да видим, че само да улуча размеряването. Така, стъпвайки тук, ще видим, че текат някакви съобщения. В случая имаме изчакване с трите машини, но окей, ние няма какво да направим. Важно е да нямаме грешки или ако все пак се появи някаква такава преходна грешка, то тя в последствие да изчезне. Ако изпълним всичко по начина, по който сега правим, грешки не би следвало да се появят. Така че всичко би следвало да се получи работещо. Така, за съжаление, не можах да си осигуря втори комплект хардуер, за да имаме нещата готови от тук нататък, че да привключим там и да спестим това чакане. При живото предаване няма такива варианти. Нито за ускоряване на клипа, т.е. на видеопредаването, нито за нищо. Нашите машини поне едно е сигурно, че работят. Какво обаче междувременно може да видим? Тяхните IP адреси. Все пак да запълним времето с нещо смислено. Така, стъпвайки на една от виртуалните машини, виждаме че тя има един IP адрес. Стъпвайки на втората, виждаме, че тя има следващия по ред IP адрес. Стъпвайки на третата, виждаме, че тя има също един IP адрес. Тоест, тези машини в момента са на такъв етап, докато го кажа, нещата се провериха, на такъв етап от тяхното вдигане, че имат се още само по един адрес. Тоест, в тях те първа още текат конфигурационните процеси по настройка на компонентите на клъстера. И аз, докато го кажа всичко това, всъщност, стъпвайки обратно на машина 1, виждаме, че тя вече има два IP адреса от ето това адресно пространство, от ето тази менеджмент мрежа. Сега тук е веднага моята схема търпи така пробив и се вижда, че 245 и 246 реално се оказват на значение на първата машина, а на втората и на третата съответно 247 и 248, но това е само илюстративно тук. Не мога да го контролирам, нали? Т.е. както се получи по време на разгръщането. Така, и... Добре, нашите машини се придвижват лека по лека и аз се върнем на workload management, да видим дали няма да видим нещо различно. Щракнем един рефреш. Все още стоим на pending по отношение на тия три машини. Няма как, трябва да го изчакаме това. Така, това, което мога да кажа междувременно, е ако се върнем на контент лайбаретата и отидем на това, което има всичките шаблони налични, или почти всичките, 18 на брой, виждате, че имаме имиджи за различни версии на Kubernetes. Включително една и съща версия имаме различни, така да кажем, вариации. Сега, нашия Supervisor Cluster ще се вдигне с версия, каквато е зададена, така да кажем, по подразбиране,
в конфигурационните файлове, намиращи се на vCenter машината. Това да приемем, че Supervisor кластира ще бъде версия примерно 1.19.7. Това не означава, че ние не можем да вдигнем guest cluster, т.е. наш си, или да спазваме така общите понятия, Tanzu Kubernetes cluster, с друга версия. Ние не е задължително да се придържаме към тази, която е избрана за Supervisor cluster. Спокойно може да разгърнем, примерно, Tanzu Kubernetes cluster 1.22. Сега не може да се отдалечаваме много във версиите. Има табличка на съвместимост, има такава в документацията. Отделно ще видим след мъничко, когато ни се разгърне Supervisor кластера, ще видим и как може да проверим кои версии реално са съвместими с нашия Supervisor кластер. И също така ще видим как ги задаваме. Т.е. как казваме коя версия да е нашия Tanzu Kubernetes кластер. Отделно можем да миксираме. Един Tanzu Kubernetes кластер може да си разгърнем с версия 1.19, примерно да съвпада с Supervisor кластера. Друг Tanzu Kubernetes кластер може да разгърнем с 1.20, примерно. Защото искаме да тестваме нещо там, как ще се държи при тази версия. Така, я да видим докъде стигна нашия Workload Management Enable процес до подкривата коша. Така. Да се надяваме, че все още са информационни съобщения, а не някакви други. За съжаление, това е блокинг фактор. Не фактор, блокинг стъпка. Докато не мине тая стъпка, ние няма как да продължим. Защо? Защото върху този Supervisor кластер ние ще дефинираме namespace, в който namespace едва тогава вече ще можем да разгръщаме нашите кластери. Тоест, докато не завършим тук, ние няма как да се придвижим тук. Нормално. И трябва да изчакаме. Добре, бройката намалява. Придвижваме се, почти не остана. Чакаме още маличко. Така, да видим какво друго можем да кажем междувременно. Също аз пропуснах да обърна внимание по-рано. Ето тук имаме онзи floating, онзи допълнителен адрес обозначен. Го виждаме тук. Тоест, това е адреса, през който реално ние бихме могли да комуникираме с целия control plane и го правим също. Така. Какво друго можем да погледнем междувременно? Така. Не.
Така, виждаме, че бройките лека по лека нарастват. В менеджмент групата вече имаме 5 VM-ки. Защо 5? А тук пък в workload са все още 4. Защото сега, ако си погледнем пак нашата схема, на този етап имаме тия двете, т.е. те допринасят 2 към тая бройка и към двете бройки, които видяхме. Те вече станаха 5 в менеджмента, защото тия трите са им вдигнати всичките интерфейси и конфигурирани, но в workload, да кажем, някой от машините все още не е до конфигуриран интерфейса и по тая причина в менеджмент групата имаме 5, а в workload имаме 4. В някакъв момент те ще се изравнят, когато това нещо, нали, този процес по повдигане приключи. Така. Така нямаме никакви специфики, кой знае какви. Ето така също бихме могли да ги видим. Евентуално. Така. Тоест имаме. Това е втората, т.е. в тази uplink група е втората карта на нашия ESXi host, както тая картинка тук показва, ето тази карта. Така. И съответно имаме трите групи. Frontend, Management, Workload. В Frontend в момента имаме само две машини. Това са ето тези, единствените, които към момента имат интерфейс закачен в Frontend. Така, в менеджмент имаме, казахме 5, вече и в workload имаме 5. Тоест всички тия други, ето тези 5, вече са поне на мрежово ниво готови. Я да видим, да се върнем в workload, менеджмент и да видим какво ще ни каже там. Добре, нещата са почти към края. Още нещо виждаме обаче тук, този адрес се смени. Преди това беше адрес от менеджмент мрежата, сега стана някакъв друг от фронтенд мрежата. Също така вече виждаме версията на нашия супервайзър клъстер. Виждаме, че според конфигурацията, която е зададена за водски, това е 1.19.1. Не е най-новата версия, но е така относително нова версия. Така, и тук сме наистина на краечица. Този адрес реално идва, казахме, от ето тая мрежа, от фронт-енд мрежата. Т.е. седам тук към клъстера, сега ако трябва да си довършим тая графика по някакъв начин, от самия клъстер, само така някакси да го получим, имаме една ето такава връзка и може да удебилим някакси да я виждаме. Ето така. Това е което се получи. То не е към конкретна машина, то е към клъстера на практика. Така. Знам, че колкото и пъти да на рефреш, няма да го ускоря, обаче не ми пречи да се надявам, че при някой от следващите рефреши просто ще се окаже, че това е било зациклило и че всичко е готово. За съжаление не е така. Така. Наистина бавна операция, но повярвайте ми, спестил съм ви другите далеч по-бавни операции. Като примерно библиотеката, като да кажем рутера, машината семпла бързо става. Самия vCenter, самия ESXi, нали, това, те нямат добавена стоеност за нас в случая, тъй като най-вероятно, както казах, вие знаете по-добре от мен как да работите с тях. Виждамо се края, обаче не съвсем. Този адрес, аз тръгнах да говоря за него и някакси се отклоних. Този адрес, освен че е от фронтенд мрежата,
На практика това е един вид load balancer. Защото в крайна сметка е един адрес, нали, който ни дава комуникация с целия клъстер, с целия супервайзър клъстер. Независимо с коя машина реално там в момента. Нали. Така че това е в някакъв смисъл първия load balancer, но това е служебен load balancer. Не го създаваме чрез наше потребителско натоварване, както ще направим след малко. Всъщност, за всички други клъстери, които създадем, примерно включително и този guest клъстер, айде да ни я рисуваме пак, можем да добавим още една такава чертичка, тук една такава връзка ще се появи. След като го вдигнем. Разбира се, ако вдигнем още един клъстер, този надпис я го преместим в другия край. Ако вдигнем още един такъв клъстер, я да му вземем и тия стрелкички и чертички. Така някакси да го сложим ето тук. Съответно, това е примерно guest клъстер номер 2. Това е guest клъстер номер 1. Сега той е. Хайде да му правим индексите. Този guest cluster може да е с един примерно worker и един master. Този обаче може да го направим с различна конфигурация. Примерно с един master и айде нека да му добавим тук, макар и излизайки от графиката, от по-скоро екранчето, да му добавим съответно worker 1, Worker 2. Нали? Няма никакъв проблем. Тоест, те не само, че могат да са с различна версия, ами могат и да са с различен състав. Нали? С различно количество нодове вътре и съответно различно разпределение на ролите на нодовете. Така че тук имаме свобода и можем да вдигнем това, което искаме. Независимо дали вдигаме такъв по-упростен. Дали вдигаме такъв, дали вдигаме такъв с 15 нода, реално за нас цялата операция свежда до едно нещо. Подаваме един конфигурационен файл към kubectl командата. Всеки момент ще го видим. Наистина, надявам се да оттърпите до тогава. За да го... Готово. Така. Имаме нашия клъстер. Знаех се, че при някой рефреш това нещо се смени. Така, и сега отиваме на namespaces и разбира се, нямаме никакви namespaces-ове. Трябва да създадем един. Аз не мога да го размеря правилно, камо ли да създам namespace, но штракаме на create namespace, казваме върху кой кластер, ние имаме само един enabled, workload enabled кластер. Как да се казва namespace? Сериозното име е demo. Workload мрежата му коя да бъде, ми ние имаме дефинирана само една. И demo namespace. Create. Namespace поне става бързо, за разлика от много други неща. Така, какво трябва обаче да направим при да се гмурнем на командния ред? Ами, трябва да дадем права на някого, защото после ще използваме въпросния някого да подаваме команди. Ние в случая нямаме кой знае колко потребители. Единственият, който имаме е администратор, който сме създали, разгръщайки vSphere, т.е. vCenter, извинявайте, така че избираме него. И му даваме да редактира, т.е. да може да създава и да три обекти. Така, след като му дадем права, сега дали ще ги караме подред, както са изброени тук, това е друга тема, но следващото нещо е storage. На този namespace ние трябва да му дадем storage. Нали? Виждаме, че CPU, memory и storage са no limit, ама все пак трябва да му закачим storage, който хората да могат да използват. И отново избираме тая политика, която всъщност сочи към Data Store 1, към единствения ни storage наличен в момента. Така, и какво друго остана? Остана да
така. И ето тук във VM Service трябва да добавим VM класове. Имаме дефинирани VM класове, просто нямаме причина да избираме само част от тях, маркираме всички, за да ги регистрираме в нашия namespace, в случай, че искаме да ги ползваме. Сега, тук също имаме препратка към Content Library-то, но това е Content Library за други цели. Това е за self-service VM-и. Реално, онзи namespace, онази библиотека, която сме добавили по-рано, всъщност нея ще използваме. Така че това тук, въпреки че носи също име, не е необходимо да регистрираме тая библиотека повторно. Тук регистрираме само библиотека, от която ще използваме, казахме, шаблони за self-service виртуални машини. За всичко друго, всъщност, което е нашия фокус, ние използваме библиотеката, регистрирана на по-високо ниво. Включително бихме могли и от ето тук е. Да, не знам, що гледам тук. Ето тук е. Библиотеката е регистрирана на ниво Tanzu Kubernetes Grid Service. И те къде е, тя се вижда. Така, до тук на практика сме готови. Оставяме го това да се цикли. То сега обхожда тези класове, които му подадахме. Можем да продължим спокойно нататък. Какво трябва да направим? Остава само да изтеглим инструментите, които ни трябват. Штракаме на този линк. Този линк на практика ни препраща към онзи специален адрес, балансиран така адрес, който, през който комуникираме с Supervisor кластера. И от тук можем да изтеглим инструментите. Инструментите на практика са bundle от kubectl и vSphere plugin. Штракваме, окей, ние сме с self-signed сертификати, така че няма какво друго да направим тук. Приемаме, изтегляме и след като изтеглим това нещо, това, което трябва да направим е някъде в някаква папка да разположим тези файлове, които сме изтеглили. Тази папка трябва да е част от системния път. Нали? Това е, което трябва да направим. След това отваряме конзолата, но конзолата на нашата работна станция. Отиваме в папка, която сме подготвили файловете. Разбира се, тия файлове ще бъдат публикувани, така че ще може да ги ползвате. И почваме нещата. Какво ни трябва сега? Имаме вече Supervisor Cluster. Трябва, имаме инструментариум. Я да видим kubectl version. Да, работи. Всичко изглежда наред. Остава сега да се удостоверим към нашия Supervisor Cluster. За целта изпълняваме ето тази команда. Така. Важно е да съблюдаваме този IP адрес. Очевидно, ако нашия адрес към Supervisor Cluster е друг, трябва да го сменим. Ако потребителният е друг, трябва да го сменим. Така, въвеждаме паролата. Паролата е... Аз съм задал tanzu-pass. Същото няма значение с каква съм задал, вие си задавате ваша, това е реална паролата на ето този потребител, нали? В vCenter. Ако не съм е объркал паролата, макар и след такова по-дълго изчакване, ще успея да се вържа към този Supervisor Cluster. Ей, по закона на Мърфи. Може ли да стане така, че да не се работи демонстрацията? Като едното нищо. Така, това ни не трябва. Затваряме го. Може би нещо прави още тук.
нашия приятел, я да видим, още конфигурира, какво конфигурира. Конфигурира онези темплейти, които всъщност не са ни толкова важни. Exit статус 1, окей, нещо съм объркал. Добре, ами въвеждаме на ново паролата, може би не трябва да чакаме чак толкова време. Tanzu Pass. Реално демонстрацията ще протече бързо, там нещата се случват наистина достатъчно бързо. Въпросът е един път да отлепим. Обаче... добре, значи паролата ни е вярна, все още ни се донаместват нещата. Тук вече пише running. Я да видим от всякъде всичко би следвало да е както трябва. Така, я да отидем на Workload Management, не на Content Libraries, на Workload Management, на Clusters. Нашия клъстер е Running, всичко му изглежда както трябва. Така, ами не виждам причина да не стават нещата. Хайде да пробваме още веднъж. Какво казахме? Tanzu. Най-накрая. Добре. Вътре сме и сега какво ни трябва? Трябва, тук ни изписа някакви контексти. Това са контексти, които имам съхранени в моята локална Kubernetes конфигурация. Това е моя кеш на креденшали, така да кажем, за различни Kubernetes среди. Все пак аз бих могъл сега да поискам така информация за всички налични контексти и виждам, че този ми е в момента, към който съм се закачил, защото просто съм правил други опити по-рано и този клъстер, който току-що създадахме, носи същите настройки. Така, все пак, в случай, че това беше чисто ново действие, ние трябва да кажем изрично, че искаме да се вържем, т.е. нашия дефолтен контекст да стане именно този демо контекст. Това е контекста на нашия супервайзър клъстер. Т.е. ние сега от тук насетне с kubectl ще подаваме команди към супервайзър клъстера, не към някой друг. Едно от нещата, които може да направим е да си създадем сега вече един наш си потребителски клъстер, един Tanzu Kubernetes клъстер. Нека само да видим тук една конфигурация, една възможна конфигурация. Това е sample файл, аз просто съм го модифицирал за нашите цели. И какво казваме? Искаме да създадем клъстер, който се казва ето така, ще е в ето този namespace, т.е. тук тия неща трябва да ги адаптираме. Дистрибуцията на Kubernetes искаме да е 1.19. Сега, коя версия на 1.19, 6, 7, 12 и така нататък, не казваме. Стремежа е да се вземе най-голямата възможна в ето това ограничение. След това казваме коя ще е мрежата за подовете, която се разгърне между нодовете на този клъстер. Ние миналия път с вас разгръщахме мрежа за подовете, използвахме плъгина Calico или Calico. Реално VMware Tanzu поддържа както Antrea, така и Calico. Аз съм оставил Antrea под разбиране. Съответно задаваме адресно пространство за подовете, адресно пространство за сервизите, как да се казва домейна, в който ще се регистрират сервизите. Ние от миналия път вече знаем, що е това. Нали? Тоест, тук отпред ще се добави namespace и име на услугата, нали? За да стане fully qualified domain име. Така, друго, какво казваме? Казваме каква е топологията на клъстера. Казваме, че искаме един control plane node и един worker node. И казваме, използвайте тези класове.
Това са от онези класове, които регистрирахме ето тук. Ето, примерно best effort, excess small. Тоест нашите нодове ще бъдат ето такива. Така, и няма какво да му променяме, направо го затваряме този файл и подаваме командата към нашия клъстер. Командата е съвсем семпла и позната. kubectl apply-f 4 и съответния файл. Ето този файл. И ние казахме на онази цяла голяма инфраструктура, която стои отдолу, създай ми Kubernetes клъстер с два нода, един control plane и един worker node. Това е което направихме. И го направихме след тая команда. От тук на сетне може да произведем за 0 бройки още хикс на брой клъстера. Какво се случва междувременно? Сега, ако се върнем в интерфейса на vCenter, ще видим тук някъде надолу. Съжалявам за това озвучаване, но така, хората карат шумни автомобили. Така, създаде се папка, демо, съответно ресурсен пул зад нея. Това трябва по-рано да се е случило, не сега се случва. Така. И ето тук виждаме, че почват да се разгръщат някакви шаблони. Сега къде може да го видим по-добре? Може да го видим тук на Hosted Clusters. Ето демо. Демо TKC01. Той създава се отделно така пространство за нашия клъстер. И първия нот е тук на път. Разбира се, може да ги гледаме тия неща и през командния ред. Можем да ги гледаме по ето този начин. Така, т.е. може да кажем, дай ми Tanzu Kubernetes клъстера, ето този. И виждаме какво е неговото състояние. Виждаме коя му е версията, в каква фаза е, в creating и има наличен апдейт. Значи той нашия клъстер не е създаден, обаче все пак има апдейт. Нали? Добре да го знаем. И разбира се, виждаме информация за разпределението на нодовете. Сега, тези, зад този клъстер в крайна сметка стоят виртуални машини. Ние може да използваме kubectl да видим и това. Може да кажем, дай ми сега виртуалните машини. Ами в момента има само една. И тя е демо TKC01 Control Plane, еди кой си, в Powered On State. Ако влезем обратно в интерфейса, ще видим, че да, наистина тя е само една на този етап. След малко ще се разгърне и следващата, и съответно, ако повторим командата, ще може да видим и другата машина. Докато чакаме обаче другата машина, ни пречи да поискаме повече информация за тази машина, която в момента имаме, нали? И това може да го направим ето така. kubectl, изобщо работим от тук на сетне само с kubectl. Превключваме към фронтенда просто за сравнение. Describe virtual machine, еди кой си virtual machine. Сега, пълното име реално е малко по-голямо, по-дълго, но ние може да пропуснем последната част, така затваряйки се едното око, защото това е единствената машина, която имаме в момента. Това нещо е идентифицирано уникално. Щракаме Enter и виждаме детайлна информация за тази машина. Точно както бихме видяли за един средностатически Kubernetes ресурс. Виждаме шаблона, виждаме в кои мрежи, как е закачена, storage политиката, върху кой хост реално работи в момента, в нашия случай е само един. Виждаме IP адреса, който се е взела. Т.е. тази виртуална машина, ето тази все едно, си взе адрес от workload мрежата. Това всъщност видяхме тук. И много други неща виждаме, разбира се. Я да превключим към фронтенда. Вече имаме втората машина в процес на деплойване в момента.
И след малко ще имаме реално пълно функционален клъстер и ще си разгърнем нашето натоварване. Така. Изчакваме. Това в принцип става така бързичко, не е както супервайзър кластера. Виждаме, че става доста по-бързо. Съответно, ако в командния ред върнем командата get virtual machine, ще видим вече, че имаме две виртуални машини. И съответно можем да се информираме за всяка една от тях по-отделно. Така. Също така можем да върнем командата за самия кластер. Да видим, все още е във фаза creating. Когато тази фаза стане running, тогава вече е готов за комуникация. Може да общуваме с него през kubectl. До него момент ние няма как да взаимодействаме с него. Но всеки момент ще можем да го направим. Така, това нещо можем да го видим и от другаде, workload management. Така, отиваме на clusters. Това е Tanzu clusters, нали? Това е да се изгубиш в собствената си мисъл. Така, всъщност отиваме в namespace-овете, в демо namespace-а, compute, и тук имаме Tanzu Kubernetes Clusters. Това исках да намеря. И виждаме, че имаме един Tanzu Kubernetes Cluster, той, който току-що вдигнахме. Той междувременно вече е във фаза running. Виждаме съответно неговия load балансиран IP адрес в фронтенд мрежата. Т.е. ето това нещо също се появи. Нали? Вече. Я да проверим и на командния ред как изглеждат нещата. Баш сега ли трябва да спре нещо? Така, вече е рънинг. Супер! Ами айде да почнем да работим с него, че както се казва направо отече работата. Така, какво ни трябва? Трябва ни, съответно, трябва да се удостоверим към него. Значи, ще видите шаблон на нещата. Искаме да работим с супервайзър клъстера. За пръв път отваряме сесия и искаме да работим с него. Удостоверяваме се. Превключваме контекста и оттам насетне всички команди, които подаваме срещу него. Искаме да работим с някой от Tanzu Kubernetes кластерите, удостоверяваме се в случай, че за първ път го правим, превключваме контекста към него и оттам насетне всички команди, които подаваме, реално са за него. Така че сега, всъщност не е тази команда, сега казваме дай да се удостоверим пред съответно минавайки през супервайзър кластера, ние всъщност искаме да се удостоверим пред нашия потребителски кластер. Това казваме с тая дълга команда. Въвеждаме отново паролата на този потребител, която беше Tanzu Pass.com. И ако не сме объркали, което е много малко вероятно с моите дебели пръщчета, но би трябвало скоро да успеем да видим за какво иде реч. От днешната сесия навярно става ясно, че ако искаме да правим това нещо, да правим тия експерименти, трябва да се въоръжим с търпение или с бърз хардуер. Мощен хардуер. А най-вероятно и с двете. Но
За съжаление, това вече варира между различните ситуации. Така, чакаме да се удостоверим. Най-накрая се удостоверихме. Съответно, можем да сменим контекста към нашия кластер. И от тук насетне казахме всички команди, които подаваме са срещу тоя кластер. Виждаме, че той има два нода, точно както знаем, че можем, разбира се, да се информираме по-детайлно, само че при тази резолюция малко трудно да видим нещата, но примерно нещо такова. И виждаме тяхните IP адреси и така нататък. И нека да разгърнем набързо две приложения. Така, аз имам, те са стари, виждали сме ги в предните занятия. Съответно, двете приложения са, едното просто използва NodePort, сервиза му използва NodePort, другото използва Load Balancer. Може би сега да увеличим пак шрифта обратно и да кажем така. Ето това са файловете, няма да губим време да ги гледаме, елементарни са и казваме kubectl apply и даже ще вкараме нещо ново, дай ми всички файлове. Т.е. рекурсивно обходи текущата папка и изчети всички файлове. Съответно виждаме, че двата ресурса са създадени. Ако искаме да се така информираме за състоянието на тези ресурси, бихме могли да го направим с една такава команда. И виждаме, че пода е в процес на създаване, сервиза вече е създаден и е изведен на ето този node port. Добре, обаче нас не трябва под извинявайте, пода отзад, така че ще попитаме още веднъж. Понякога изтеглянето на имиджа отнема малко повече време, докато така се, как да кажа, трасират нещата, нямам представа. Минава през няколко такива фази на отказ, но в един момент имиджа се изтегля и ето пода е running. Т.е. ако сега взема този node port и го комбинирам с не трябваме white командата white и го комбинирам с ето един от тези IP адреси, аз би следвало да мога да отворя приложението. Тоест, ако каже 10.20.013.30.001, аз въведах ли правилен адрес или напротив? 20.13, така 30.001. Да, Мърфи ни преследва през цялото време, но това е нормално. 10.20.0.13. Добре, чакаме. Не това, къде отиде другия браузър. В принцип трябва да нямаме проблем. Е, къде е? Да, не знам защо он се зацикли. Това е нашето приложение. Окей, виждали сме го, нищо ново, нищо интересно. Айде да го унищожим сега това приложение. Чакахме толкова време, 2 часа и кусур, за да видим това и после да го унищожим, но такъв е живота. Пускаме сега kubectl, delete, отново може да кажем r, f, точка. И съответно изтриваме всички ресурси, описани в файловете в тая папка. Т.е. това е сервиза плюс пода. И ще отидем да пуснем другото приложение. Отиваме в папка номер 2. Там имаме същите два файла, просто разликата е, че сервиза е реално от тип load balancer. Това е разликата. kubectl apply-r-f точка и получаваме двата компонента разгърнати. Така, изчакваме мъничко и проверяваме с kubectl get pods
запетайка SVC и виждаме, че всичко е готово. Само, че тук вече вземаме ето това. Вземаме, извинявайте, вземаме external IP адреса, ето този, защото това е load balancer, който, ако се върнем към нашата схема, все едно ето тук се появи един load balancer, нали? Който обаче сочи към нашия, към нашия сервис. Я да нашляпаме набързо. Али сервиса ще го направим ето така. Нали? А този сервис съответно има връзка с някакъв под, който работи тук, на този клъстер. Това е което се случи. Така, вземайки... Да, като има котка, има и косми. Вземайки този IP адрес и отваряйки една страничка. Трябваше да го вземем. Без да подаваме никакъв порт, виждаме същото това приложение, просто вече го достъпваме по малко по-друг начин. Достъпваме го през Load Balancer. А иначе, достъпвахме приложението през конкретен нод, но пък общ порт за целия клъстер. Добре, нека да унищожим и това. Така. И нека да разгърнем нещо по-голямо. Сигурно казвам. Така. Какво имаме? Тук имаме един deployment, който съдържа... Тоест имаме един общ файл, който съдържа deployment, който съответно има реплики, някакви... И те вдигат някакви подове от някакви контейнери. И имаме сервис, който отново е тип load balancer. Как го вдигаме това нещо? Ми с една съвсем семпла команда kubectl apply, той е файл. Добре, и сега може да проверяваме повече неща. Нали? Имаме deployment, имаме реплика set, така че с малко по-дълга команда ще проверим всичките неща. Първото, което виждаме е, че нямаме никакви подове. Услугата вече е готова, супер. Deployment-а обаче е на никъде. Реплика сета на никъде. Причината, я да видим дали не е в deployment-а. Нещо може там да имаме някакъв дерт. И виждаме, че ние по-скоро чакаме репликата. Тоест deployment-а чака репликата. Нормално е. Окей, ми нека да видим репликата. Реплика сета. И тук виждаме съобщение за грешка, че имаме някакъв отказан достъп заради някакви подсекюрити политики. И истината е, че нашия клъстер има какво още да му се настройва. Тъй като обаче ние работим в лабораторна среда, това, което ще направим, е просто да кажем на всички authenticated юзери в клъстера да могат да правят всичко. Това очевидно не го правим в production. И сега съответно си изтриваме групата от ресурси и ги създаваме наново. Така. И ако проверим какво се случва, ще видим, че то даже междувременно, аз преди да ги унищожа, то е почнало да си ги вдига. Но, както и да е. И виждаме, че тук вече нещата тръгнаха. Реплика сетовете се наруиха, деплойментите в някакъв смисъл, т.е. деплоймента също е в процес на работа. Проверявайки още един път, виждаме, че всичко е изпълнено. Съответно, вземайки новия load balancer IP адрес, трябва да го копираме обаче, отваряйки поредната страничка, виждате, стария беше .66, новия .68. Оп! И пак нашето приложение ни чака, само че сега, рефрешвайки, ще видим, че той идва от различни подове. Тук се сменят
нещата. Добре, супер! Тоест, ние вече тествахме уния неща, които предните две сбирки тествахме и видяхме. И трябваше да отрепем толкова време, за да видим същите неща. Повярвайте ми, заслужаваше си, надявам се и за вас да си заслужавало, а не просто по принцип. Нека сега да скалираме нашия клъстер и освен това да добавим още един клъстер. Как можем да го скалираме? Първо, след като това е инфраструктурна операция, ние трябва да превключим контекста от нашия клъстер към супервайзера. Така. И след като превключим контекста, да кажем, окей, дай да видим сега списъка от клъстери. Той е един, няма какво да очакваме тук. И казваме, дай сега, искам да редактирам текущата конфигурация на този клъстер. Това ми отваря дефолтния текстов редактор с конфигурацията на текуща конфигурация на клъстера. И ето тук аз мога да дойда и да кажа, искам два лоркера. Не, искам три лоркера. Що два? Що се ограничавам? Мастера го оставям един. Штракам файл Save, затварям и това нещо бива подадено на супервайзър клъстера и супервайзър клъстера стартира процеса по придвижване на състоянието на нещата до това, което ние сме поискали. И виждате, че фазата на клъстера смени на апдейтинг. При включвайки в фронтенда, ще видим, че да, тук текат някакви деплоймент процеси. При включвайки в изгледа, примерно хостове, клъстери, виртуални машини, ще видим, че се появи втори worker node, след малко ще се появи и трети. И така. Е къде? И всеки момент ще бъдат разгърнати. Докато чакаме това да се случи, нека да подадем да се вдигне още един клъстер, за да ускорим процеса. Малко. Връщаме се на командния ред. Тук имаме още един конфигурационен файл. Само да слезем в основната папка. Kubernetes Cluster 2. Това му е разликата. Разликата му е в името, версията. Всичко друго съм оставил също. Как го изпълняваме? Ми със ето тази команда. Ние вече знаем. То няма, те нещата са еднотипни. Така, и ако сега поискаме списъка с клъстери, ще видим, че роб появи се втори. Първият ни е в процес на апдейтинг, вторият ни е в процес на креатинг, но няма никакво значение. В някакъв момент нашата инфраструктура ще успее да отговори на да настигне, нали, това, което сме подали. Така, ако се върнем в namespace-а, от по-рано. Така, тук също казахме, може да ги гледаме. Виждаме, че той е все още апдейтинг. Този е нормално все още креатинг. Ние току-що го подадахме, така че няма какво да очакваме. Ако превключим на summary, също може да видим, че имаме два клъстера. Така. Може би от тук нещата се виждат по-добре. Така, трябва да изчакаме малко, все пак. На крайчеца сме, остана съвсем мъничко. Сигурно и вие сте на крайчеца на вашето търпение, но няма как тая демонстрация да се смачка в един час или в час и половина. Въпреки, че моето намерение беше такова, но така, той е най-накрая готов. Я да проверим и на командния ред. Да, вече е running. Окей, значи аз сега моя бъндъл, той всъщност дали работи? kubectl get pods service deployment replica set. Я да видим. Не,
Добре, аз съм го съборил. Супер. Значи сега ще отида в папката Bundle и ще кажа пак kubectl apply-f, което има тук. И хоп, излиза ми грешка. Напълно е нормално да объркаме. Какво объркахме? Какво първо излиза тук? Казва ни така. Виж какво? Не мога да изпълнявам. Само да го намерим. Supervisor, така, Management Cluster, Use, така. Така, не мога да изпълня създаването на deployment. И причината да е така, е че аз в момента съм закачен към Supervisor Cluster. Supervisor Cluster не може да поема такива потребителски натоварвания. Нека сега да изтрием сервиза, който се създаде, защото все пак сервиза мина, другото не мина. И сега трябва да кажем kubectl get, т.е. config use context demo tkc01, за да се превключим към първия, онзи, който скалирахме на хоризонтала. И сега вече мога да кажа, създай ми тия ресурси. Съответно, сега мога да проверя как се развиват нещата. Разбира се, всичко мигновено е изпълнено. Мога и да попитам последния начин обаче. Дай ми подовете, но широкия вариант. И какво виждам? Виждам, че те всичките някакси се озоваха на един и същи, клиентски. Аз ли правилно виждам, не виждам ли? Правилно виждам. Да, на един и същи worker, по някаква причина. Добре, това не отговаря на моята нагласа, но освен какво мога да кажа kubectl edit deployment app deploy. Добре. Добре, само да видим какъв беше това deployment. Ай така. Deployment. Така. Оф. Да, най-накрая го улучихме. И сега тук мога да кажа, искам 25 реплики. Затварям хикс. И ако сега поискам отново списъка, ще видя, че множество още подове почват да се появяват. И сега се надявам вече разпределението да е най-накрая. Виждате, че вече имаме и на други лоркари. Един, втори, трети. Което беше целта. Явно трябваше да скалираме малко повече. Така че само да ги изчакаме да се пуснат, ще ви кажа защо правим. Защото сега ще скалираме клъстера на обратно. Ние нашия клъстер едно го скалирахме по хоризонтала. От един лоркър нод му добавихме още два, стана с три лоркъра и един мастър. Искаме сега, къде вече всичко работи, и виждаме, че имаме подове на единия нод, на другия нод, на третия нод. Супер! Сега искаме да скалираме на обратно. За скалираме на обратно обаче, ние трябва да превключим към
супервайзърския клъстер, нали? Защото ние в момента работим с 0.1. Искаме да превключим към супервайзърския. За целта просто казваме use context demo и съответно там казваме, искам сега да редактирам този клъстер и слизаме ето тук и казваме, искам да го върна на 2. Save Hix. Така, и сега ако поискам информация за клъстерите, разбира се, ще видя, че тук нещата се случва мигновено, нали? Забележете, когато скалираме, когато разширяваме деплоймента, нещата отнемат повече време. Тук скалирахме надолу, оп, за 0 бройки нещата се случиха. Така че кластера е веднага в running статус. Добре, я да превключим към него и да проверим списъка с подовете. И ще видим, че те се преразпределиха и вече нямаме на онзи с буквичката М. Я да го видим тук някъде нагоре, ще го видим ли. Ето от този под. NM77 нещо си. Има само от другите два. Тоест клъстера автоматично преразпредели натоварването. Тоест ние тук вече много лесно, освен че лесно създаваме клъстери, лесно ги скалираме тия клъстери, лесно съответно скалираме и натоварването, което работи в тия клъстери. Така че цялото това усилие определено има за какво. И независимо дали ми вярвате или не, защото не съм сигурен доколко съм успял да бъда убедителен, ние на практика само отраскахме леко повърхността на нещата. Има още много неща, които можем да направим, за да така подкрепим с факти и с примери, защо си заслужава цялото това усилие. Нали? Така че има тук поле за изява още сериозно. Така. Мисля, че видяхме повечето неща, не повечето, на практика всички, които бях предвидил. Включително бихме могли, ако искаме, да разгърнем, но айде нека да го направим на другия клъстер и това е последно. Превключваме към него. Отиваме в така папките и тук имаме една Producer Consumer пример. Това е от миналото занятие. Я да видим какво има. Да, имаме deployment за consumer, deployment за producer и два сервиза. И сега мога това да го разгърна цялото решение. Вече знаем как. rf.strack. Съответно мога да изпълня kubectl get pods service deployment реплика, не раса, реплика сет. Така. Така. И виждаме, добре, нещата се придвижват. Штрак. Добре, още малко време трябва. Така, т.е. да видим, че без на практика модификация, единствената модификация е да сменим сервиза на Load Balancer и съответно ето това е новото IP, ние можем да отворим приложението от миналия път без никакъв проблем. Сега пък, може ли така да се излагаме тук? То по някаква причина решава, че ще прави HTTPS направо, това ме фрустрира на моменти. Право ме фрустрира. Така, я да ми какво стана сега, 10.10.71, не може да се отвори. Е, как така? Не може да се отвори, да, защото, извинявайте, вече съм уморен. Защото, освен че сме на Load Balancer IP адрес, ние имаме и някакъв порт. Така че добавяме този порт и е къде е нашето приложение.
от миналия път и може да се рефрешваме. Виждаме, че сменят съответно фронтенда, бекенда, съдържанието и изобщо всичко работи. Така че това е... Това са нещата. На практика успяхме да преизползваме примерите от първите два пъти в условията на нашия нов, нашата нова среда, лабораторна. И успяхме да подкараме абсолютно всичко без някакви, кой знае какви проблеми. Тук имаше въпрос в това, в чата. Контейнерите, които създават, са базирани на Photon OS ли като Linux? Не. Контейнерите, които създавам, т.е. подовете, реално, и съответно контейнерите в тях, са базирани на различни дистрибуции, на Alpinema, на... Т.е. Създавайки имиджите за тези примери, които ползвам, аз съм стъпил на различни първоначални имиджи. Нито един от тях не е Photon OS базиран. Примерно има Alpine базирани, има, мисля, че Ubuntu базирани или Debian, ще ви излъжа. Аз съм включил файловете за имиджите в всичките материали, включително и в днешните ще ги включа, така че бихте могли да ги разгледате. Не, тук се разкачаме от Photon OS. Photon OS се използва за ето тези неща, за само да превключим само за момент. Photon OS стои отдолу под ето тези компоненти. Под супервайзър виртуалките, т.е. нодовете, под нодовете на нашите два клъстера, тук е Photon OS отдолу. Но за контейнерите ни, които ние си разгръщаме, е каквото автора на имиджите е решил да използва. Така и как унищожаваме цялото това нещо и слагаме точката. Много лесно е да унищожим, за разлика от създаването, за съжаление, но така, как унищожаваме, сменяме контекста към супервайзър клъстера и казваме, гледай сега, искам да ми изтриеш от този файл клъстера, който е описан там. Тоест, това е втория клъстер, искам да го махнеш, да го изтриеш. Така, по същия начин можем да изтрием и другия клъстер. И както ще видим, тази операция също е относително по-бърза. Ето, изчезнаха тук виртуалките и нодовете, ще изчезне и папката и край. Той клъстер вече го няма, заедно с цялото му съдържание, цялото натоварване. То не се мести другаде, нали? Нямаме такъв вид high availability по подразбиране между тези два клъстера. Изтривайки клъстера, той се заминава с цялото съдържание. То не се мести някъде. Нали? И така. По същия начин може да изтрием другия, а самия workload заедно с супервайзър клъстера премахваме по ето този начин. Така, clusters, маркираме и тук штракваме disable. Штраквайки този disable, ей сега ще го направим всъщност. Този би трябвало всеки момент да изчезне. Но штраквайки disable, това ще изтрие супервайзър клъстера с цялата съпътстваща инфраструктура и ще изключи workload management. Т.е. ще възстанови нашия vSphere клъстер към положението преди да тръгнем да вдигаме супервайзър клъстер. Така, тук сме готови, по същия начин може да изтрием и другия. Съответно, ще видим, че и той почва да изчезва поетапно, даже много по-бързо от другия. И след малко ще затворим и темата с изтриването на workload
т.е. с изключването на workload функционалността, което включва в себе си изтриването и на супервайзър кластера. Така, тук виждаме, че машините бяха спрени, изтрити и всеки момент ще бъде изтрита и папчицата, която реално помещава обектите на кластера, т.е. компонентите на кластера. Трябва да го изчакаме, не че трябва, но да, сега ще го изчакаме, така или не сме подали командата, ще го изчакаме преди да забраним и възстановим всъщност нещата. Така, мале, колко не съм изчислил времето. Така, би трябвало да сме почти готови, но... Така, добре. И най-вероятно командата ни всеки момент ще ни върне сесията. Така, всички действия, които извърших, реално са разписани в текстови файл, който ще бъде публикуван в GitHub репозиторито, което е споменато в края на слайдовете. След това GitHub репозитори. Така че оттам ще може да изтеглите всичко. Съответно там ще има препратка към този клип, който сега записваме, така че да може, ако искате да го изгледате, вие или някой друг, няма никакво значение. И така, кога ще се появят тия неща? Още утре сутрин пълния комплект би трябвало да е на лице, т.е. клипа плюс материалите. Така че ще може да ги ползвате, ако искате. Там в материалите ще публикувам и връзка за обратна, т.е. да, препратка към форма за обратна връзка, в която да оцените в някакъв смисъл, да си кажете така мнението, забележките, коментарите, предложенията по отношение на тая малка инициатива от три поредни срещи. Също така да дадете някакви предложения за следващи теми, водени от вас или от някого другиго, няма значение. Така, изчистихме всички потребителски кластери, т.е. Tanzu Kubernetes кластери. Остана само да приключим с workload менеджмента. Отиваме там, отиваме на кластер, смаркираме кластера, штракаме disable, потвърждаваме и това тръгва да събаря цялата тази надбавка, която разположихме върху нашия vSphere кластер. И след няколко минутки всичко това ще изчезне и ние ще се останем само с нашите виртуални машини, т.е. там откъдето тръгнахме. Няма да има никаква следа. Единственото, което ще остане, е нашия HA Proxy хост или по-скоро машина, но ние така или иначе сме добавили извън този workload management процес. И в този смисъл е нормално тя да остане. Така, това бяха нещата. Наистина дълго се получи, но пък всички демас работиха. Видяхме как от съществуваща чиста инфраструктура да разгърнем супервайзър клъстър, върху който да разгърнем няколко Tanzu Kubernetes кластера, съответно в тях да разгърнем някакви наши приложения. Видяхме как може да скалираме както самите приложения, там няма нищо ново за нас, защото ние това сме го виждали в предните ни срещи. Видяхме как обаче може да скалираме и самите кластери, било то да им добавяме нодове, било то да ги свиваме, т.е. да махаме нодове. И видяхме как накрая да си почистим всичко това, т.е. как да си изтрием Tanzu Kubernetes кластерите отново от команден ред и как да изключим и изтрием супервайзър кластера и да изключим workload management функционалността, т.е. да възстановим нашия vSphere кластер към първоначално състояние. Тук е един въпрос веднага на място. Позволява ли да се активира отново workload management в evaluation mode, след като се забрани веднъж? Да, няма никакъв проблем. Аз днес върху тази инфраструктура съм го правил 5 пъти, така
така че няма никакъв проблем. Може да го забраните, след това го разрешавате и минавате просто по целия процес отново с всички конфигурации и последващи действия. Това беше от мен за днес, това беше за цялата тази мини поредица в този летен отпускарски сезон. Ще очаквам вашата обратна връзка. Линка ще бъде в материалите, които утре ще се появят, така че за мен ще бъде важно какво имате да кажете като предложения, коментари, а защо не и следващи теми, а защо не и водени от вас. За мен това ще бъде облекчение. Или пък да предложите ваш колега лектор, също е вариант. Благодаря ви, че изтърпяхте така до края. Надявам се да ви е било интересно. Желая ви приятна вечер и до нови срещи. Чао от мен!